Във Фейсбук ги има, но няма гласност по телевизията. Как да направим така, че в нашия град и във всички други градове, които посещавате, по-голямата част от населението да научи за всичко това, което презентирахте тук. По-чести срещи, може би. Знаете ли, имаме напредък. В първите срещи, които провеждахме в градовете, първата реакция на хората беше: това не може да е вярно. Това не може да е вярно. Не може да са се вдигнали пенсиите, не може да са се вдигнали заплатите. Хората до толкова вече са зомбирани, извинявайте за израза, от медиите, че не могат да повярват на едно хубаво нещо, което се казва. Имаме напредък за това, че поне питате, абе тия числа точни ли са? Всички числа, до едно, които ви показваме, са от Националния статистически институт, Европейския статистически институт, Евростат. Всичките числа могат да бъдат проверени. И понеже от другата страна знаят, че е така, единственото, което могат да правят, е да говорят за пудели, за катастрофи, за всякакви измислици, защото ако почнат да вадят числа, те ще бъдат същите.